нощта на 29 октомври срещу 30. В нетата квартира от семейство Яворови на улица Раковска 136 лежат мъж и жена. Жената на име Лора е мъртва. Мъжът Пейо е с тежка рана в главата, която в последствие води до прогресивно ослепяване. Началото на трагедията започва по този начин. Двамата се връщат от гости при приятели. Там обсъждат напредналата работа по проекта на Яворов литературното издание Дума. Там е и семейство Михаил Грозев и Дора Конова. Интуицията на Лория кара да ревнува мъжа си от Дора. Приема всеки словесен контакт между тях за взаимност от страна на Яворов. Лора прави постоянно сцени на ревност на Яворов. Винаги го заплашва, че ще сложи край на живота си. Яворов постоянно се бори с тези нейни пристъпи. До тази вечер. Вечерта след вечерята скандала се разраства и Лора отново изкрещява, че ще се самоубие. Поетът приема заканата за несериозни и реагира, когато е късно. Лора е насочила неговия пистолет към гърдите си и натиска спусъка. Ужасен Яворов разбира, че Лора си отива и вика хазяйката от долния етаж. В настаналата шумотевица Яворов вади лист хартия и пише: «Моята Лора се самоуби». Вади пистолета и се гръмва в слепоочието. Оцелява, за да страда. Връщайки няколко години лентата назад, се вижда ясно как Яворов е силно запленен от пламенната натура на Лора, от нейната открита индивидуалност и от красотата й. За привличането, което поетът изпитва към Лора, още от пръв поглед, свидетелства и едно от най-големите му лирически постижения – стихотворението на Лора. Душата ми е стон, душата ми е зов, защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена, на смърт ранена от любов. Душата ми е стон, душата ми е зов. Кажете ми, що значат среща и разлука? И ето аз ви думам, има ад и има мъка и в мъката любов. Миражите са близо, пътя е далек. Учудено за смяна жизнерадост, на неведение и алчна младост, на знойна плът и призрак лек. Миражите са близо, пътя е далек. Защото тя стои в сияние пред мен. Стои, ало не чуе. Кой зове и кой стене? Тя. Плът и призрак лек. На 19 септември 1912 година Яворов и Каравелова се венчават, а само няколко дни след сватбената церемония поетът тръгва да се бие за освобождението на Македония. Именно тези дни, в които Лора и Яворов са разделени, са най-щастливите между двамата. Те постоянно си пращат писма. Писмата, които си пращат докато са разделени, са доказателство за това. Той я нарича Лоричка, мила женице, пише и че целува хиляди пъти. Тя му отвръща с: «Мой Яво, мой мили, скъпи единствени, моли за прошка, задето не умея да те обичам по-хубаво». Лора с нетърпение чака завръщането на Яворов. Обзавела апартамента на улица Раковска 136 и единственото, за което мечтае, е да се посвети на Яворов, да се грижи за него, докато той пише творбите си. Малко след пристигането на поета в София, скандалите между него и съпругата му започват до онази мрачна смъртоносна нощ. Ослепен аз няма да я видя, оглушен аз няма да я чуя. Благодарение на пресата, повечето софиянци са убедени, че Лора не се е самоубила, а е убита от Яворов. Яворов е още в болницата, където току-що са го оперирали без опойка. Още не знае ще живее ли, няма ли да живее, а вече мнозина негови събратия, приятели и познати вярват, че той е убиеца. Той търпи лечението и с туманена воля. Изтърпява зверски болки, но накрая рухва от тежестта на жълтата преса. Макар и вече почти сляп, той разчита на приятелите си не само за материална подкрепа, но и за морална, за да се разсеят обвиненията срещу него, че е убил съпругата си. Загубата на надежда и желанието за живото Яворов личат най-ясно в едно писмо, което поетът изпраща до Ясен Златаров. Ти знаеш ли, че днеска паднах и никой не ми подаде ръка? Да, да, паднах, заплетох си краката в едни камъни и се сгромолясах. И трябва да е било забавна картина за минувачите. Виждам ги как се хилят. Нищо не чакам. Ти само кажи,
искаш ли да ми помогнеш да се спася от тези унижения? Или искаш да ме видиш един ден, застанал до стълбището на театъра, да протягам ръка за милостини от публиката, която излиза от представление? Аз пак те моля, дай ми от твоите най-сигурни средства да свърша със себе си. Не, не, ти не разбираш, аз ти давам дума, че ще посегна на себе си само ако се убедя, че ме чака пълно ослепяване. Цялата злоба на хората се обръща срещу него. Всички постоянно го плюят, говорят лоши неща за него. Той се поддава и рухва. До него, за щастие, неговия верен приятел Тодор Александров, за който по-късно посвещава стихотворението за точеници. Другият негов близък приятел е художникът Райко Алексиев. Той разказва: Яворов преживя последните си дни в почти пълна мизерия. Дрехите му бяха износени, остарялото бельо се поддържаше още с големи усилия. Живееше в малка стаичка на третия етаж и вероятно неведнъж коленете му са се блъскали в стъпалата на високата стълба. Много намеци, много неща, видени в периода на нашата няколко месечна случайна близост, говореха за голямата мъка, в която изтекоха последните дни на най-големия наш поет. Изоставен почти от всички, сляп с едното и едва виждаш с другото око, без средства, под гнева на едно подновено следствие, ухулен от мълвата на уния, които никога няма да дораснат до пешовете на неговия извехтял балтон, той бавно угасваше. Ще се погрижат за погребението моите приятели. Вярвам в това. А ако не се погрижат, общината ще прати една гальота. Нали хигиената на града го изисква това? Пише Яворов към своите приятели. За съжаление, сърцето на младия Яворов не издържа на напрежението на вечните хуления и на омразата, която се сипе към него. В една есенна нощ на 1914 година поетът взима отрова, а след това се самоубива. Само на 36 години. Това беше изключително тежката история на един от големите поети на България, Пейо Яворов. Може би се чудите защо не казахме едно от най-популярните му стихотворения – «Две хубави очи». То е посветено на друга муза и любов в живота му, за която можем да разкажем в някои от следващите епизоди. Ако ви е харесало видеото, дайте един палец нагоре, споделете видеото, за да го видят повече хора и сложете своя коментар под видеото. Тук горе може да се абонирате за канала, а тук долу може да видите предишното ни видео. Ще се видим скоро!